Здравейте, хора! Аз съм Поля Христова. В момента отново съм зад кадър и ви показвам снимките на един имот, който вече ви показах и на живо, както се казва, от обекта. Сега ще го увелича. Искам да ви покажа снимки преди, т.е. преди да започнем обекта, ремонта, извинявайте, и какво предстои. Това е част от дневната. Както ще видите, доста тъмна гама, да не кажа, меко казано, черна. Особено ето тук, първия път като влязах, направо ми се подкосиха краката, честно да ви кажа. Сега ще ви върна малко. Ето тук имаше, виждате ли къде маркирам? Тук имаше една стена, която, ето я тук отново стената. В това пространство беше оформена втора спалня, а това отзад трябваше да е кухнята с хола. Сега ще ви покажа какво е измислила моята мила дизайнерка. Ето това е същата онази черна стена в хола. Вече не е черна, а е зелена. Това е антрето, но в антрето, с антрето сега няма да ви занимавам, ще ви разходя в хола. Това е така наречената черна стена, вече пак не е черна, срещу прозорците. Това са самите прозорци. Виждате по-отдалече как изглежда самата дневна с кухненската част. По съвсем различен начин. Това вече е спалнята. Между другото, ще ви разходя и спалнята, да видите как я е нарисувала, и след малко ще ви покажа как изглежда все още спалнята, всъщност когато я започнахме. Така, това в момента е спалнята. Така, сега ви връщам в снимки, преди съм ги кръстила. Само да намеря спалнята. Да. Тук ще ви запозная с човека, който ми отговаря за ремонта. Това е Румен Гранчаров. По физиономията му ще видите, може би, чуденка, отчаяние, не знам какво, но общо взето това е един от първите пъти, когато се видяхме с него на обекта. Значи спалнята, ето я. Така изглеждаше тя. Общо взето, като сравним с тези снимки, не смятате ли, то не са снимки, този проект изглежда доста по-различно. Най-малкото много по-просторна, много по-светла, много по-лицеприятна. Да имате човек с визия, да имате човек, който да може да ви нарисува буквално това, което може да стане от една дупка, е безценно. Докато правех част от видеята с дизайнера в имота директно от обекта, имаше някакви странни коментари, че добрите дизайнери не говорят, ами създават проекти. Това е абсолютно така. Дори не мога да си представя, че някой може да си представи, че бихме работили без проект. Напротив, имаме няколко проекта. Следващата стъпка е да ви покажа доколко се е изпълнил този проект. Аз промених някои неща, как изглежда и изобщо доколко нарисуваното може да се претвори на практика. Интересно ми е вашият опит с различни ремонти и най-вече дизайнерски проекти. Може да споделите в коментар под видеото. Ще ми бъде изключително полезно да прочета. Сега ви желая един хубав ден. За повече YouTube канала ми Поля Христова. Чао!